Здравейте, приятели на Fantasy Premier League! Сега ще ви покажем колко е лесно да си направите отбор и да се включите в играта. За да участвате в играта, трябва да отидете на официалния сайт, който е fantasy.premierleague.com и първо трябва да си направите акаунт. Това става отгоре, като изберете Login Register. Тук Register. Тук трябва просто да попълните вашите данни, да следвате няколко стъпки и акаунтът ви е готов. Така, вече имаме акаунт и сме се логнали и преминаваме директно към направата на отбор. Това става като изберем ето така Manager 15 Squad и тук от менюто избираме Squad Selection. Това ни отвежда на страницата, от която си изглобяваме отбор, като той се състои от 15 играча, 11 титуляра и 4 резерви, като имаме задължително трябва да вземем 2 вратари, 5 защитници, 5 халфове и 3 нападатели. Ето 15 и бюджетът ни е 100 милиона. Самите играчи се избират от менюто вдясно, като от филтрите най-лесно можем да навигираме, можем да изберем примерно само защитници, вратари, халфове, нападатели, ето тук ни показва. Можем да изберем как да ги сортира, дали по общ брой точки до момента, дали по цена. Ако искаме пък, можем да също така да изберем и до каква цена да ни показва защитници. Когато не ни стига бюджета, е доста полезна функция. Може да изберем само нападатели за 6 милиона и нагоре да ни показва. Друг вариант е пък да избираме директно отборите, които искаме. Да кажем, ако искаме да си купим Falcao, избираме Manchester United. Ето това е целият отбор на United, всичките регистрирани играчи. Слизаме надолу при нападатели и цъкаме върху Falcao. И той автоматично се добавя към отбора ни. Ето, цъкнем на Дехия, той пак отива в отбора, като горе тук ни се показва колко играчи сме избрали и колко от бюджета от 100 милиона ни остава. В случая да изберем още, да кажем, 2-3, да кажем Балотели. От Челси е добре да вземем Иванович. И в случая 4 вече сме избрали 4 футболиста. Цената е такова. Ако искаме да махнем някой от избраните футболисти, да го сменим с друг, просто цъкаме на жълтия хик за футболиста и избираме друг играч. И така, ако имаме проблеми с отбора или още се чудим кои играчи да вземем, или ако се затрудняваме с избор на футболисти, имате опцията за автокомплит. Това автоматично попълва останалите футболисти от бюджета ви, като слага доста добър избор също така. И ето вече имаме 15 футболиста. Да кажем, тук може да сменим Морено с Иванович. Да направим някакво подобрения. И така вече имаме 11 футболиста. Единственото, което остава да направим е да въведем името на отбора. Примерно шампиони. Утвърждаваме. Даваме Enter Your Team. И отборът ни вече е готов. Ако искаме да правим някакви смени и промени, това става горе от менюто Transfers и по същия начин можем да си добавяме и махаме футболисти. Когато сме готови с промяната, даваме Make Transfers. Тук ни показва кои са входящите играчи, кои изходящите. Даваме Confirm Transfers и отборът ни е готов.